Здравейте от Разсадник Фантазия. Днес ще ви обясним набързо как стоят нещата с плододаването на дръвчетата. Както знаете добре, поредна година, може би, доста по-стресова от към повратни и късни студове, се отразиха на плодните овощни култури, както и на други култури в сектора. Тази година, отписваме я. Трябва да покажем и нещо много важно. Както може да видите, това са плодни пъпки при черешата. Тия плодни пъпки започват да се формират в момента, или иначе казано, те вече са формирани. В момента листната петура ги храни по основното стъбло, където се намират. И до година живот и здраве вие ще имате нови цветове, съответно черешки в случая. Това важи за всички овощни дръвчета. Този цъфтеж, който ще го имате на пролет, се оформя в момента. Значи, тук е важното, не като тази година е била студена и сте нямали плододаване, да теглите една благословия на дръвчето и да кажете: няма смисъл да те поливам и да те гледам, след като няма плододаване, и да го изоставите. В един момент на есен да се сетите, че то почва да изсъхва и да почнете поливате. Вече е късно. Вече сте унищожили почти големия процент от това, което ще имате на следващата година. Ще спрете да поливате, ще спрете да турите, когато е било време. Дървото ще отслабне, ще го лепне бяла ръжда, ще го лепнат други работи. Ако не сте пръскали за въшка, въшката още от началото го е била натиснала, и вие ще прекратите заложбите, които трябва да имате за следващата година, и евентуално дръвчето ще задържи. Така че смело натискайте, особено с водата, за да имате така едно нормално дръвче в що годи добър жизнен потенциал за следващата година.